Знаеш ли, че дори да тренираш 3 пъти седмично, може и да не отслабнеш? Организмът е машина с много финни настройки, които се влияят от много фактори. Един от тях е движението, така наречената извънтренировъчна дейност. Дори и да блъскаш във фитнеса и да тичкаш на пътеката, ако през останалото време си седнала, това пак може да ти забави метаболизма. Когато се движим често през деня, мускулите използват глюкозата и така имаме по-малко желание за сладко и по-малко задържане на течности. В никакъв случай не казвам, че тренировките са излишни, но във фитнеса сме само 1 час, а от денонощието ни има още 23 часа. Извън тренировъчната дейност може да изгори повече калории и от тренировките, подпомага ливния дренаж, помага за по-добра концентрация, подпомага храносмилането и намалява нивата на стреса. И благодарение на всичко това се балансират хормоните. Затова един много прост навик може да ти помогне. Движи се винаги, когато имаш възможност. Използвай стълби вместо асансьор. Ходи докато говориш по телефона. Разтягай се на всеки час. Вариантите са безкрайни. Аз съм Боряна от Здраветека. Това е видео номер 3 от 7 навика за хормонално здраве. Последвай ме за още полезни трикчета.